деца пресичат много често отгоре през релсите и, нали, води до инциденти все пак. Ами по-добре ще е за всички, защото може би и трафика ще се намали. Хората ще са по-безопасно тук при преминаването на железния мост. Хубавото нещо да се направи, понеже това за хората е една придобивка и е по-лесно. Аз като кмет на Нов Западен така съм щастлив за това, че започнаха процедурите по изграждането на този нов мост, който на практика ще даде един нов ход на район Западен, а и не само. Това ще е една връзка и към вече към южните квартали, към Модър Царевец в бъдеще време. Така че аз смятам като кмет на район Западен, че това е един много полезен проект и така с нетърпение очаквам неговата реализация.